Коя година си родена? 2009. Коя година си родена? 2011. Schubst der kleine Ost. Коя година си родена? 2004. Коя година си роден? 2007. Коя година си родена? 2011. Коя година си роден? 2012. Гугу гага. Гугу гага. Коя година си родена? Коя година си родена? Коя година си родена? 1990. Коя година си роден? 1980. Коя година си родена? 1980.